Здравейте, народе! Аз съм Вики, както в втора част за книжката, която онова кръгче, дето много ме трамозише. Знаете ли това какво е? Аз съм го правила. Това с разбито сърце. Добре, до тук стигнахме. Сега ще покажа. Да, съм на тази страница, която... Аре бе! Добре. Коки Пипи. Ето Коки Пипи. Сандвич Пипи. Сандвич Пипи. Те са приятели. Харш Пипуай. Много е лошо това. Това са му букви. Това са буквите на имената. Това е Олин Кики. Това е много супер. И това е Хайде от мен. Чао!